Последният епизод на Дор събра близо 100 000 гледания и 8 000 лайка. И това се случи само за няколко дни. За жалост обаче имах доста други интересни видеа и поради тази причина чак сега качвам този епизод. Все пак си изпълвам обещаното и го качвам възможно най-скоро. А вие ако желаете да има още един епизод до края на тази седмица на Дорс, не забравяйте да пръстете лайк бутона и да минем 5000 лайка. Също така, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Сами може да видите, че вече сме адски близо до 500 000, а аз работя усилено по видеото, което ще бъде специално за този момент. Като него обаче ще го публикуваме точно в един специален момент. Кога ще бъде това? Гледайте и ще разберете. А сега ви пожелавам приятно гледане. Опа! Купувайте локпик и... Фенер, че няма да се купувам. Цак. Айде. Дой, моля те, да видя само едно нещо. Така. Университета, дали е излезло? Не, не, добре. Айде, хора, готови ли сте да стигнем до А1000? Охо, пари. Надявам се. Ти вярвам. Много вярваш. Леле, отвори го с локпика! Браво, Рот, репорт. Браво. Първата простотия, която направих. Няма да коментирам. Спокой, сигурно ще умрем на 10-та ста. Защо си мислех, че съм с ключа? Много лошо. Това беше най-тъпото начало, което съм правил. Също спорно, защото монстъра направи малко по-тъпо нещо. В неговия клип. Ще го кача неговото. Така ли, мизерник? Ай бе, искам аз да взема малко пари. 75 пари, богаташ, богаташ. Ай, надявам 5. Гей го, кафе нагъл бе. Кючта! Аз имам пък 30 парички. Аз имам 75 също. 80. Аз 180. Това намира всичко майна. Да, Васи... Яме, стойте, трябва да ви регулирам. Стойте на секунда. Айде! Войни! Давайте! Към 60-та стая. Войни, войни, вашите мои. Монстре, може ли да не влизаш в моите стаи, ако обичаш? Може ли, като видиш, че съм пред теб и влязвам в тази стая, да просто да пропуснеш и да отидеш следващата? Тос пък. Добре, взех ключа, аз не го търсете. Аз намерих запалка. И не ми каза. Каза? Ми сега ще се върна да я взема една секунда. Е, аз се взех за мене. Мен ми е тъпо, че сега трябва да си правя нова корица за това, защото направих съвсем различно нещо. Ка. Опаля, някакви мизерни парички тук, които ще ни никакви трябва пари за по-късно. Никакви пари няма, бебате, всичко обрахте. Нинджа, така ти спреш? А, той има парички, няма значение. Тъмно ми е, нищо, не. Право напред, право напред. Е, разбира се. Нинджа, кличиш ми в краката, брат. Не искам така. Този път, хора, няма да пропустим тази стая, не бойте се. Обещавам. Я скейте, какво става в чекмеджето? Нищо. Празно. Някакъв странен шум. Имаше нещо, някой почне ми го отваря. А, взехте ги, взехте ги, взехте ги! Мизерник! О, иде. Ей, сега да изсъкнеш. Шумир, иде. Раз, два, три! Зелен го шумир? Не, не е зелен. Кво каза? Викам дали е зелен го шумир, ама не е. Зеления, за кой път да ти кажа, че не звучи така? Искам него. Много искаш. Ох, това там го помислих за злато, обаче не беше. Васе, виж ми запалката. Браво. Виж как пали. А, така, изхабия. Аре, монстъре! На три там... Чекай, бе, нахалник. Васе, ще машина около. Решетикът в шахтата беше, трябваше да мина. Това па не работи. Тия нямам дръжки. Черна котка, бел котак. Какви глупости говориш? Не знам. Така, 19. Вие победа, знаете ли колко съм назад? О, фенер, че си намерих аз. Знаете ли, че съм още на 17-та? Бихте ли ми изчакали? Чакай го, тос, че сега ще умре. Ето го. Добре, че имам speed boost. Да. Ти това чудо, кога ще пари, пари, пари. В понеделник. Лепенка. Тука? Чух някакъв звук. Батерия! И не ми казвате. Да. О, бе! Мале! Нещо се изтропа и... Си изкараха кълба. Не мърдайте, не мърдайте.
Не дейте да мърдат. А! Не мърдам. Какво стана? Псът къщото. Искаш ли в един в понеделник или как? Ами когато искаш си го качвай. Е, да го качим едновременно. А то верно са различни екипа, няма значение. Съвсем забравяй. 23. О, виж портрета на това. Това мяза малко на мен. Къде? Ай, сега ще го видя. Това, че само да взема парите, че ти си нагал. Сега ще ме накараш да дойда да бъда възможно. Мале, вие сте бахти животните, намерихте ли ключа? Намерих ключа, виж какъв съм полезен. Виж го това половец. Къде бе? Много си хубав, нямаш то. Да. А, не, е го монстра. Охо, тук сега ще има залутване. Добре. Ще лутнам. Оте при мен. Нинджа, какви са тия перверзности? Е, не бе. От паричките при мен. Защо има шкаф? Отказваш? Има лепенки, ако някой си е набил демидж от паяк. Не, не съм. Следващ намерих, охо, пазим го. А дай аз я взема или не може? Не може. Ти ли я взе? Първи инстинктива се съжалявам. Какво викаш? Инстинктива се. Ще ти дам един инстинкт. Ще си купиш. Намерих батерия за свещ. Ай, давайте, отваряйте такова. А, стойте тук, поема. А, още една батерия намерих. Има добре една батерия. Фенера е на макс. А, сигурно за моето говориш. Намерихте ли ключа? Не. Не. Как? Някой пак е спал. Той някой даже и пари е изпускал. Бушони такива. Ето го, се разреши в последната ставка, че проверим. Абе, Василе, тук не сте влезнали го проверите, намери го. Браво, монстър, полезен да си. Ключето. А, уау! Как боцка? Оп. Ще те научим и тебе. Да о, хората, даваш... нова врата. Аз бих нова направил стар. Предизвикателство, ако бях на твое място. Да минеш сам 50. Батерия, батерия, батерия. Къде? Тук, върни се. Аз мога ли да я взема, защото съм фул? Не мога. Е, това е тъпо, трябва да има инвентар, който да бъде с бонус батерия. Това може би ще в Дорас 2 ще направят инвентар да има. Нали? Взе кръст! А, паяк, кубет! Имаш и лепенки по назад. Да, имаш една съдно. Добре, взел си кръст, айде. А, шкафчета бързо. Аз минавам напред. Мисля да хвана червения с кръст. А, дали ще работи? Ще пробвам. Аре бе, то с много бавен. Аз съм червения, свикнах да съм... Оле, той напред е тъмно, си ползвам за палчетата за всеки случай. Динджа, ще ме бутна отзад нещо, бе, брат. Охо, пари, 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 пари. Бах ти животното. Цътни, бе. Стига въртя глобуса. Взимам едното кенче аз. А така, кенче. Добре, аз взех другото и пари взех. Аз вече съм достатъчно богат, така че ще мога да купя... Изпуснах те килчи, мерси. Едно от двете неща. Е, се тая. А мигна ли? Да, аз не знам. Учи. Да, ама са очите, да. Батерия още една. Е, няма фул съм. А те очите какво правят? Нищо, гледат. Подсказват ти за спаунването на онзи... Буквално за 5... Подсказват ти за 40 стари. Това... Злато. Айде того! Остава, ако съм зад него. Успех! О, кючета! Най-нат. Е, Гогочо излиза от земята. Точно 500! Ай, Гоше! Бъдещето с Люлин. Аре бе, що бях клекнал толкова време, шифта ми бъгна. И аз също. Напред! Напред! Ако не знаете какво да правите, тъп три! Изи! Дясно! Да, дясно! Леле, изпуснах го! Да не умря! Не, жив, жив, просто се забави. То ми пищи на газа. Да, задъра! Леле, беше доста близко това за мен. Грозник! Ама той сега е по-труден, затова е по-близо. А, 41. Охо, чакайте. Имам шперц, ако искаш шкаф. А. Влез в шкафа, Нинджо. Айде!
42. Той беше като в... Ей, сега ще отидем на 50-та. Не мога повярвам, че фъкъпнах и взех шоща на Василе, това ме тук. Така, търсете бързо ключа, защото... На коя става бяхме? Да го намерите, защото нямам светини, нямам само свещки. А, да, намерихме вратата, намерихме. Идвай. И чакай монстра. По-добре да не се бавим в тая стая, че не се знае какво може да се случи. Бе, то въпросът е да не хъба свеща. Тошко идва. Чувам го. Аз си влязох. Аре де, той много бавно идва обаче. Аз затова стоя отвънка. Аре... Бах ти бавния пич, брат. Малко да светнем. Няма ли да има някоя друга запалчица? Мех. Свещ по-скоро. 47. Така слизам в мазято, за да активирам ръчката. Дай направо ще активирам. Да, и ти си потия тук в избата. Готово. Айде нагоре. Мале, как го чина вън? Моето място... Двигатели, бате? Генератор? Еми, тук няма да има нищо. Да, почти. Пак стана тъмно. Ой, та семка изсъхнала. Кой не е плащал тока? Светкавици. Е чудовището да мислиш, че е плаща тока. Айде! Това как изобщо има тока? Мале, то ме стреса, акшери, беше ми на гърба. Нова запалка си взех. Батерии има. Кючета, охо. Мен ми трябва да си сигурно с фенери или запалка, защото... Та, свеш. Аз имам и фенери запалка. Шит. Трябва да ги разменим някак си. Трябва да го направя да може да си сменкаме, айтеми. Да, между другото, ще е полезно. Най-лесната стая на света. Мук. За да ръбе частим надясно. Не тичай! Не тичам, само в началото, то няма да ме нападне. Или взех книгата? Взех една книга, да. Браво е! И аз предния път също взех. Тука няма нищо. Книжлета. Наляво са, значи. И нагоре. Аре, приятел, на къде ще ходиш? Той скачи нагоре. Нинджа. Аз чакам да лутнете лявата част и се качвам нагоре, за да взема горните книги. Хубаво. Само да ръвам някаква музика, сам. Чакай, какво? Това да не е от... Ето, взех. Добре, качвам се нагоре. Ще го чакам да се качи онзи и ще взема писмото. Добре. Те повечето пак са се спалнали горе, май. Тук виждам една. Аз моля, къде е тези стълби? Тук няма никой. Някой да умря? Нинджата. Не, но ме гоня. Кажете ми, ако идва. Как се качва по тези стълби? Така. Нинджата, не го провокирай. Ако го виждаш лицето, бягай просто. Кача се още три книги ни трябват. Чакам го да се разкара, връща се. Да. Значи я да видим хикс, петоъгълник, квадрат, звезда. Така. Отгорна в квадрат. Или ромбче. Само да ви кажа, книгите са долу. Тука няма повече, при вас трябва да има книги. Чета. Чакай, че сме хвана. Аз се връщам. Аз имам писмо. Ама... Защо? А то никой от вас не е дошъл насам. Аз го държа чудовището, той е... Умря. Браво. Много добре го задържа. Вземете ми кръста и всичко. Защо е толкова дълго? И защо бяха ляво-дясно? Умря на най-лесната части. Принцип се от една страна, то просто ме караше да ги спама. Я не... Щастно. Брати, сте изтървали толкова много книги. Аз от тази страна не съм търсил. Намерих всички книги. Иване, какво си си барал дупито, брат? Изтървал си всички книги. Аз не знам Иван къде е въобще. Грижат те книги. За дръбепце. Аз не разбирам, защото той ме нападаше. Иван ли го провокираше някъде около мене? Не, не махна се осе. Взе ли ми кръст? Нищо не съм ти вземал. Ще то взема. Почвам да си записвам кола. Който е хикс 0. Петоъгълник 6. Квадрат 3. Петоът, кемпи и тропа. Звезда 5. И ромб 2. Готов съм с кода. Добре, обаче, че монстрът къде умря?
А, не те чувам нищо, човек. А, монстъра къде умря? В началото шкафа, къде за тебе, бе, брат. Няма ти кръста. Няма го кръста. Да, той е умрял с айтемите. Изял те целия. Е, буквално му няма кръста. Еми, Иване, в принцип, идва Иване, ще ти кажа какво стана. Ти понеже седеш от другата страна, го привличаш и той после се насочваше и си променяше пъти и винаги ме виждаше. Иване, идвай нагоре. Идвам. Затова не дей да правиш така. Трябва да спиш. Във ъгъла. Включи ли бе се? Чакай, чакай, не съм. Той сега ще дойде насам, ще се махне и тогава ще отключа. Ето го идва. Влизам в гардероб. Отивам да въвеждам кода, отивам да го въвеждам, отивам да го въвеждам. Давай, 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 давай. Аз се обижам от Иван през съглите. 6, 3, 5, 2. Готов съм. Айде. Идва, бързо. Така. Нинджа, ходи птиче бе брат, няма какво да кликаш. Чао, чао, до свидания. Много забавно е. Задъра, приятел. Алло, фри. Купувам това. И... А, честито. Какво? Нямаш перцове. Купи кръст. Иване, купи кръст. Ооо, аз ще го купя, аз ще го купя. Трябват ви два. Колко повече, а то само един можеш да купиш. И сега как ще отворим онази стая? На 60-то. Като нямаме шперцове. А, честито, брат ми. Да, имам по-як. Батерия. Ооо! Не трябва, че да отваряш със оня шперц. Човек! Еми, откъде да знам, че тук няма да имаш перцове? При тебе ги купихме! При мене шперца ми е изпарен. Да, при мене ги купихте, да. Аааа! Аз умрях с два шперца, брат, аз може да ги отворя. Еми ето! 56, 57... Там имаме им шперцове. Нищо, поне ще имате шанс да спечелите всъщност игра. Да, да видим новия енд. Така. Ох. Ще има, имаш оня ключа за хилване? Е, тука! Не? Няма. И аз нямам шперц. Играта ни тролна. Най-лесната стая. Мустак. Къде е твой мустак? Те половината са наредени картини. Картините, Иване. Иване, картините е при полезен. Аз ги направих, не бой се. Иване, какво гледи да врат, какво правиш? Иване, ти си като някакъв човек, който е дошъл тук на екскурзия. Ви вършти работа, да, аз гледам. Проблем. 60-то... Ето тук е по принцип, зад тето този гардероб. Да, ама... Може да е друго изискването за отключването. Няма, винаги има катинари, човек. Е, там е, ама... Не мога видя катинари. Еми ще се върнете, ще видите. Иване, какво цъкаш звездата, брат? Ако намерим шпец... Не, ще ми интересно, ако Иван се загуби, по-ше стане. Нямам. Така. Не! Изпих без диск към капчетата. Щото ми изкликнах. Нещо, Саше. Какво стана? Нещо даре. Иване, чукът ти. Отвори! Не отварям. Срах ме. Отиди от другата страна да търсиш, имаш запалка ти. Добре, абе, чак, има някакво чудовище, бе. Няма, няма. Има? Бе се бавка, ръмжи и тресе. Васил май ще го намери, мисля, че трябва да е тук. Намерих го. Добре, дръпна ли го? Да. Чай, махам това. Да, аз съм забелязал, че винаги просто трябва да изчакаш да ти светне ключа, за да го видиш къде. Дай да се върнем назад. Но аз мисля, че... Играта просто ни тролна. По-скоро монстър ни тролна. Аз не съм ви тролнал. И нинджата мен ме тролна. Привлече чудовището към мен и аз нямаше какво да направя. Не! Не! Джиджи! Изкапания код на скапаното чудовище беше отвратително гаден. Маза в 62-ра. Ангел, чакай бе! Иване! Ще ти дам една 62-ра. Обърках се. Нинджа, ти май се опитваш да го убиеш. Да. Да. Не да ми помогнеш. Сана 62-ра... Аз ще гледам нинджата, че е по-интересен. Чакай, включа фенера. Да, аре да е фенер! Той поне свети напред. Айде бе, нинджа, ходи след него. Ти ли заставаш или си напред?
Батерия... 63. Елги... Нинджо, оглеждай се, няма пъскаш. Така. Раз. Гардероб си имаме ли? Гардероб? Да. Не моля ме, брат! Има два. Замина гошко. Нещо бутна. Мизерник. Да, душата си. 5. Пак мига. Стой. Внимавай. Дали има шанс да се пусне два пъти подред? По принцип, що не? Давай напред. Така. Еми, поне ще си купим от растението за регенерация. И сега гледаш, няма растение. Няма как и това да го няма. Тогава играта наистина не трябва. А, батерия. Ще най-бутал няма. Така. Ко пръсна там, бе, маняк? Тук има защо отвори вратата? Мислям, а, бе. Иване, чуш магия от тук. Аз просто чух нега. Ма даде, заваря коли до тях. Яс! Ще вземи растението, Иване. Оооо, кючета, оооо, 460, маняк. Има парички под растението също. Има и парички до пишечната машина. Тия до растението винаги са бъгнали. А, мерси. Браво, Иване, много си агресивен и много си... Така, давай напред. С набито око. Пак ще умрете от това нещо. Няма, няма да умирам от нищо. Мале, с Иван се преспамваме. Идвам! Тихо, как умряш с най-важните... А, не, чакай, бе. Умряш с двете най-важни неща, с свеща и с двата от пика. Да, да, точно за сайта. Първо, обвинявайте монстъра. Свещата ме безкрайна и двата локпика, които ни трябваха. Аз обвинявам нинджата. Ляво! Ами... Ясно! Ляво! Ляво! Айде бе! Ясно! Нинджа, аз ми виждам като сте мъртви двамата. Нинджата не те вижда тебе, ма вие с двамата сме на едно място. Мали как се мандръса? Нинджата е за тебе, Васе, бягай, нинджата ще те хване. Да. И не те хване. По-голям е шанса той да ме хване, отколкото... Тук ще има съкровище или шкаф. Съкровище. Съкровище, вика. Съкровище. Запалка си я взема. Кое е съкровището? Аз съм с 530, ако си тръгна така ще съм много доволен. Иди в другото съкровище. Айде! За тебе има съкровище, изпуснахте едно. Аз го взех! А тази става там каква е? Ох, идвай. А там има става без нищо. Така, батерия на Duracell. Какви мазни реклами правят? Ох, още една тъмна стая. А, няма някой си зътна. Иване. То сега ще умре. Иване, гледай се по краката, по краката. Гледам. Василе може да е на тебе. Не е на мене. Неп, няма как да пусне без да е на някой. Неп, няма го. Ми няма, ще съм. Иване ще те отхапе наведнъж. Чега. А, гардероб, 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 гардероб. А, така, стой. Я да го видим какво е. Е, обикновене. Мога да са добавили пурпурен, никога не знам. Аз умра. Иване, идиот такъв, защо излезе? Ох. А, what? Иване излезе точно срещу него и оцеля. Той, как оцеля? Той излезе твърде рано, човек. Мале, мене ме изкара от гардероба заради твърде голямо стоене. Добре, че имам реген. Иване, жив ли си? Иван нарочно погледна към него. На колко кръв си? Погледна към него. На... жив съм. И чакай да се регенерира. Сега ще те регенерира, Иване, спокойно. Оф! Айде напред! 83... Знам го как работи винаги, ако ти пъсне, значи... Стой! Отваряме. Стой, пак го отвори. Ама аз просто се доближавам и не съм случил. 83, към 84, значи сме наляво. Но дай да лутнем преди това. Още батери. Мале, колко батери има човек. Е, бате, не се вярвам, че... Е, бе, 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 какво го говориш? Дорс някога. Внимай да не те хване вратата. Още една батерия, брат. Не на там, Иване. Ще те пляскам. Иване, към Васил ходи. Ще е 5 курстан. Ще те изяде едно. Ще ухапе един звяр. Ние сме... Нямам думи. Басей, на вратата пише... Къде тръгна, бе, Иване? Не пише, той винаги се чупи това. Сериозно ли го... Обърках? Да. А, влизай! Криси, Иване!
А това е друго. Това е зеленя! О, да. Е, монстър кът нещо. Иване, върни се, бе, защо излезе? Не знаеш, че се връща. Не знаеш, че се връща. Али, вземеш след второто връща. Ама, си знаеш, че се връща? Стой. Аз не знам какво прави зеленя. Мама мия! Чакай още път. Идва. Мамо! Добре, спря. Пати пича, брата, еми GG, останах сам. Ами аз не знаех... за второто връщане, Иване, да се връщаш. Аз изгубих всичко, до край. Колко пак ще я минеш сам, Ират? А я ще да убия... Да до сега само аз съм я минавал и сам. Не е вярно. О, локпик, да, той играта се сети, благодаря. Така. Един не стига. Ми знам, само не да ме дразни. Не отвори основния шкаф. Как бе, отвори го? Не го. Опаля, 87... А, този път няма да ме тролнеш. Някой ми каза, че числата на фейка са по-големи. Не, ама такова нещо. Не. Чакай всъщност. Това отпреди е с по-големи числа, по принцип. Дали? Е, това тук, горе по стълбите е с по-малки, ако е вярно. Не, еднакви са. Някъде е псътна. Да, гледай се хубаво. Нямам. Главата отгоре. Няма. И след малко ще му изкочи паяк. Имам и кръст. Той регенерация. Най-доброто е, че имам и кръст. Чай го извадя. Щеше да е най-яко да мога да хванеш с кръста до силния. Накрая. Просто го залавяш и си е това. Така. Мале, имам чувство, че нещо ме гони, разбираш ли? 90-та стая. Право хайде, напред. Васе, трябва да пускаш лампите. Ох, фенера. Идва! Ох, бе! Кво ме тролиш? Ма, чу се оня звук, който идва. Идва! Това ти казвам, чу се звука. Нюш! Браво, Василе! Брат, сърцето ми! Набей се на всеки един капан. А! Кво става, бе, брат? Три поредни джумпскера! Бързо, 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 ръшвам. Не, измаш шкафа. О! Не гледай. Защо ми напих хелт? Защото леко повидя. Още един. Той е точно на вратата, човек. Как се го сложи? Мамо! Леле, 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 леле. А! Оня идва. Дали бе? Влезе в шкафа, пред тебе има шкаф. Чакай няколко скоро, че се чу звука на Оня. Няма. Добре. Ох. Ох, 97. Оле-ле! На пейката няма ли някакви неща, които да вземеш полезно? Това наистина, ако си стар човек, инфаркт! И край! 99! И умрях! Айде! И умрях! Лего, лего, лего! Няма, не виждам! Запорох се! Запорох се на трън, брат! Запорох се на трън! Не. Това беше най-гнусния край, който съм виждал. Най-големият трол на света, човек! Ще тръгна наляво, ще бъда отясно вратата. И на 99-та стая ще умра. Просто не беше писано, нямам думи. Аз си слагам качулката и си тръгвам. Не мога да повярвам, че умрях на 99-та стая. Този го чух и тръгнах да се крия, обаче стъпих на трън. Без коментар. Също както видяхте, вече знаем къде се намира тайната врата и другият път ще внимавам адски много и няма да си използвам локпиковете. А тъй като вече веднъж бях там, разбрах, че вратите за тази врата са 1000. И това ще бъде адски трудно. Но за следващия път ви обещавам, че във видеото на 100% ще влезем в тази врата, но не обещавам, че ще излезем живи от там, тъй като е адски дълго. Ако епизодът ви е харесал, искате още да разбравите, решувайте лайк бутона да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме зидите всеки ден. Благодаря ви, че гледахте, бабай и до скоро!